Ще ви снимам и вече ще ви пусна в YouTube. Ама да ви кажа как да ме откриете. Клипчето. Ако искате да завидите, аз казвам Кико 946. В YouTube, това като моето име напишете. Кико 946. Добре. Кажи на вашите приятели. Добре, сега ще запиша. Ама може да ни снимаш и как тръгваме после. Ще ви снимам всичко, да. Не, само Кико 946. Аз ще го пиша, може би по името да се открие, ще напиша. Чакай да измислим заглавия. Може като напишете заглавието, как да излезем? Ние идваме от Мото Събора в Стара Загора. От Мото Събора в Стара Загора, добре, това ще напиша. Добре. Запомнете го това. Добре. Ще пиша мотористи от Мото Събора в Стара Загора. Окей. Добре, чакай сега отново ще